продуктово видео на Раници Мармот от спотчето, втори дубъл. Имаш ли? Да. Добре, на здраве. Така, за да обясня още малко на драгите зрители за нещата, които разполага раничката. Така, както видяхте, Сергей показа, Side Country 30 разполага с лек твърд гръб, отваря се отзад, за да може да няма сваляш, когато караш ски. Деление за Camelback. Вътре вече си редите както си носите. Много удобно да си го редиш на пластове. Редиш, позатваряш, го нареждаш. Доста удобно се работи с гръб отзад. Така, с какво разполага раницата? Може да си закачаш отвън, където тук си е нарисувано каска. Отделението има мъничко джобче. Вижда ли се? Вервайте, не има джобче. Вервайте, не има джобче. Се окача. Закачаш каската. Всякакви видове каишки за закачане на ски по диагонал или не. Може да закачаш от палатка или да мушнеш ските просто отстрани. Рамите са обратни. Може да закачиш и сноуборд. Просто изваждате и штракате отвънка сноуборда. Доста лесно и бързо става. Каишки за сечива. Идеално, бързо се работи с тях. Отделение отпред за плоски неща, както Серги каза. Доста удобно. Какво забравяме, Серги? Джоба отгоре. Джоба отгоре. За очила, отвътре с флис, ларче, за да е мекичко, да не си надраскате очилата, ако забравите къвъв, ще ги сложите както ви дойде. Така, джоб за хидратираща система, изолиран, което е също доста готино. Джобчета на кръстния колан. Джобчетата на кръстния колан. Може да си сложиш салфетка. Може парфюм, може ролон, червило, удикольон, да, червило. Сега можете също така, ако имате шевна машина, да си зашиете инвентарници. Както съм направил аз, понеже от време на време е използван и за катерене. В общи линии, много функционална раница на промоционална цена, само сега в магазин Спотчето.